Манал Ал Шариф проговаря в книгата да се осмелиш да шофираш. Това е една изповед за ограниченията и забраните на жените в Саудитска Арабия. Един ден Манал излиза с колата си и полицията я арестува. Причината – няма как жена да кара автомобил. Книгата е писана цели 5 години. Манал описва всичко случило се, защото е важно да се знае. Историята на една истински смела жена, която се бори с системата. Системата всъщност е Аллах. Толкова много зверства извършени и не наказани заради религията, защото тя го позволява. Жената винаги е виновна заради държанието си или за това, че се е напарфюмирала. Манал посвещава живота си на много каузи, свързани с правата на жените, животните и децата. На самата нея и налагат забрана да отгледат двете си деца заедно. През по-голямата част от съзнателния си живот, те се виждат на видеокамерата. Манал Ал Шариф е родена в Мека и е активист за правата на жените. През 2012 -та списание Таймс я включва в списък с най-влиятелните личности. Да се осмелиш да шофираш е книга доказателство, че Саудитска Арабия никога няма да стане модерна държава, докато саудитските жени продължават да бъдат под властта на мъжете.